Иновативно начално училище Свети Свети Кирил и Методий, град Ямбол, е училище с над 130 години история и традиции. Тук талантите намират своя път. 337 деца на възраст от 6 до 11 години учат, творят и мечтаят. Мисията тук е повече от образование. Тя е обещание за сигурност, топлина и подкрепа. В тази среда от предучилищна възраст до 4-ти клас децата растат с увереност, защото знаят, че са обгрижвани и обичани. През последните години училището се преобрази. Благодарение на проекта "Обичам моето училище" на Light Source Charity. Проектът включва дарение на интериорен дизайн, обучение на учителите, изработка и монтаж на индивидуални фототапети, които правят училището по-уютно и приказно. Днес коридорите, фоайетата и класните стаи са още по-цветни и вдъхновяващи. Истинско място, където ученето е радост. Първи етаж – мечта. Темата насърчава децата да мислят смело, да вярват в себе си и да търсят нови приключения с усмивка. Втори етаж – вълшебство. Трети етаж – ефирност. Тема, която вдъхновява за свобода, лекота и стремеж към високи постижения. Но най-важното – тук се възпитават добри хора. Децата се грижат за природата. Сами засаждат цветя в саксии, превръщайки класните стаи в малки градини на радост. Децата и цветята. С общи усилия и доброволчество създаваме място, където мечтите растат, а благотворителността обединява хора за една цел – по-добро училище за всички, които познават своя род, своята история и своето място в света. Иновативно начално училище Свети Свети Кирил и Методий. Място, където всяко дете получава своя най-добър старт. Ви харесва? Преди не беше хубаво, пък вече стана уникално яко. Думичките четете ли ги на тапетите? Да, но никога не можеш да прекусиш океана, ако не се откъснеш. Това са думи на Кристофор Колумб. Това значи, че не можеш да прекусиш целият океан, ако не искаш да напускаш брега. Развълнувани сме, защото положихме наистина много усилия. Благодарни сме, защото получихме шанс да се променим заедно всички, училищната общност, деца, учители, ръководен екип. Този проект ни научи на много неща. Първо, да се изслушваме, да се разбираме, да сме отговорни, да се уважаваме и да се радваме на това, което правим заедно. Екипа от учители беше двигателят на проекта, защото тяхните умения, тяхната квалификация като прекрасни професионалисти беше надградена с умения, които трябваше да придобият. Радвам се, че във всяка една от стаите нашата атмосфера е прекрасна. Атмосферата е различна и когато всеки един от нас, всяко едно прекрасно дете и всеки един родител влезе, може да усети прекрасната атмосфера. Различна е, но просто всичко е вълшебно тук. Обичам моята класна стая! Тази година те са първи клас, едва преди 2 седмици прекрачиха прага на родното училище и бяха възхитени от обстановката, от всичко, което се случва за нашето любимо училище. А има разлика от това какво беше на времето училището и какво е сега. Тя е огромна и е видима. Даже
бившите ученици, които бяха в 4-ти клас, с най-голямо желание споделиха, че на училището е станало много по-привлекателно за тях и опазваха абсолютно всички мебели и всички тапети, които бяха поставени в училище. Мъдър е този, който знае не много, а нужно. Доброта. И това са само рисунки от всички вас. Оливки от Светан Ангел, бате, който е синьон герой. Мил братче нарича той, в робство и неволя. Беден се родил, но за сърча пораснал малкия Васил.